Здравейте! Ние сме от онлайн медията на Димитровград Speedy News. До мен е астрономът госпожа Иванова. Представете се. Добър вечер! Казвам се Наташа Иванова и работя в Димитровградската обсерватория, която е, може би знаете, първата в България. Бихте ли ни казали няколко думи за инициативата, която се проведе тази вечер и чия беше идеята и дали ще се проведат в скоро време други такива мероприятия? Значи това е една много интересна изява, с която искахме да накараме младите хора на Димитровград да обърнат лице към обсерваторията. С този празник, с този маскен бал, ние искахме да включим астрономията в живота на хората. Така както сезоните се сменят един друг, така и в нашия живот много често се вплита астрономията. Нашата цел беше да доведем тук учениците, младите хора на Димитровград, да им покажем, че при нас може да бъде и весело, не само строго научно. Има и такава част, но има и весела част. С този празник ние изпратихме есента и посрещнахме зимата. А такива празници се надяваме да организираме още тук при нас в обсерваторията. Благодаря ви за думите. Искам да ви помоля да кажете някакво послание или пожелание за нашите зрители, читатели и въобще нашите слушатели. Едно много хубаво послание. Значи, звездното небе е много красиво, а самата наука астрономия е най-древната наука. Така че всички любопитни, от всички възрасти, от най-малките до най-големите, поглеждайте към небето. То е прекрасно. Там е целият свят. И можете да идвате при нас в обсерваторията. Всяка сряда правим наблюдения с телескоп на звездното небе, но при едно условие, ако няма облаци на небето. Така че заповядайте при нас, а имаме и лекции през деня, които също може да посещавате. Благодаря. За Speedy News аз бях Теди.